2020 е различна. Такава е и годишната конференция на Bloomberg TV България. Тази есен ви предлагаме поредица от 4 дигитални събития наживо от студиото на телевизията. Започваме на 15 октомври с тема, посветена на икономическата и политическата промяна в България. Регистрирайте се безплатно на TMBT Bloomberg TV BG. И следете в сайтовете и фейсбук страниците на водещите канали на Investor Media Group. Годишната конференция на Bloomberg TV България започва 15 октомври, 14.30. Генерален партньор Real Finance Asset Management. Обективно погледнато, ние сме една медийна група. От субективна гледна точка обаче, медиите са хора. Хора, за които истината е мисия и които никога не казват, че са професионалисти, защото просто са. Investor Media Group. Това, което търсите вие, е това, което предлагаме ние. Обективната истина през субективната гледна точка на професионалистите. Това сме вие. Пазари. Борба за надмощие. Върхове и сривове. Горещи точки. Нашата страст е да представяме икономиката безпристрастно. Investor BG. Всеки факт е актив. Начинът, по който виждаш в цифрите идеи, по който реализираш мечтите си в проекти, по който се развиваш заедно с технологиите. Това е твоят начин да си ефективно информиран. Начинът на бизнеса. Начинът на Bloomberg TV България. Вече още по-детайлно представен в обновения сайт bloombergtv.bg. Е различна. Такава е и годишната конференция на Bloomberg TV България. Тази есен ви предлагаме поредица от 4 дигитални събития наживо от студиото на телевизията. Започваме на 15 октомври с тема, посветена на икономическата и политическата промяна в България. Регистрирайте се безплатно на TMBT Bloomberg TV BG. И следете в сайтовете и фейсбук страниците на водещите канали на Investor Media Group. Годишната конференция на Bloomberg TV България започва 15 октомври, 14.30. Генерален партньор Real Finance Asset Management. Здравейте, вие сте с конференцията The Next Big Thing. Аз съм Ивайло Лаков. Както стана ясно, тази година е напълно различна. Такава е и годишната конференция на Bloomberg TV България. Тази година най-значимото бизнес събитие ще се случи в нов онлайн студиен формат в 4 поредни издания. Те ще се случват всеки четвъртък от 14.30 до 15.30 часа. А днес е първото издание на тема Българската икономика, възстановяване и рискове, където ще поговорим с значими имена от сектора за предизвикателствата, промените, новата среда, в която всички се намираме. В следващите издания очаквайте права бърз анонс за следващите четвъртъци, темите за управление на пандемията, как тя даде стимул за ускореното развитие на биотехнологиите, това ще бъде на 22 октомври. След това, 29 октомври, завладяване на космоса. Следващата тема, икономическа и политическа промяна в света, това ще бъде на 5 ноември, всичките тези дати са в четвъртък. Тази година особено специална и защото на 19 октомври се отбелязва точно 5 години от старта на Bloomberg в България. В рамките на този период Bloomberg TV България се утвърди като най-достоверния източник на информация и анализи в областта на икономиката, бизнеса и финансовия сектор в България. Не спираме да търсим и показваме рецептите за успеха и иновативните подходи, които могат да са от полза на бизнес-общността и на предприемачите. А по повод петия ни рожден ден сме подготвили специална кампания, с която още веднъж ще затвърдим подкрепата си към бизнеса. Подробности за кампанията ни очаквайте в ефира на Bloomberg TV България на 19 октомври, когато точно на този ден се отбелязва петата годишнина на телевизията. Преди да започнем разговора, бих искал да благодаря за генералната подкрепа на Real Finance, на основния партньор на събитието Сирма и за подкрепата на Alterco Robotics и A1. И така, за да преминем към темата ни днес, бих искал да ви представя гостите в студиото. Тук са Георги Ганев, икономист и програмен директор по икономическите въпроси в Центъра за либерални стратегии. Тук е още Йордан Недев, директор инвестиции и Mergers and Acquisitions, член на съвета на директорите на Сирма Group Holding.
Тук е и Кристофор Павлов, главен економист на UniCredit Булбанк. Добре дошли, господа. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Здравейте. Здравейте. Как ви се струва ситуацията? Нали? Това е отварящия въпрос. По-скоро под контрол или е твърде страшно положението в момента? Господин Ганев, може би вие? Добре. Първо, много благодаря за поканата. За мен е удоволствие за пореден път да участвам в годишната конференция на Bloomberg. И в този по-интересен формат, разбира се. Положението изглежда, от една страна, май се развива по-малко зле, отколкото се опасявахме само преди няколко месеца, от гледна точка на българската икономика и като макродинамика, и като прогнози за до края на годината, и като безработица и така нататък. Обаче, друго нещо, на което пък се надявахме само преди няколко месеца, че до края на годината ще настъпи малко по-голяма яснота какво ще става с това заболяване. За съжаление, май нямаме такава яснота. Може би все пак епидемиолозите започват да постигат някакво съгласие научно по въпроса какви политики може би от тук насетне ще са по-подходящи и какви ще са по-малко подходящи. Да се надяваме, че там ще настане едно избистране, но със сигурност нито ваксина имаме, нито имунитет сред населението към този нов вирус. Да се надяваме, че скоро ще има ваксина. Поне в Америка твърдят, че скоро ще е факт и ще е налична. Но очевидно COVID-19 се стои като абсолютен императив в момента. Да, в момента фактор. Това е ограничението, според мен основното ограничение пред стопанската динамика навсякъде по света, включая и в България. Независимо дали съответната страна е повече или по-малко засегната от гледна точка на хоспитализации, хора в интензивно отделение и починали, всички икономики са толкова свързани, че самото блокиране на световния процес на обмен означава, че всички страдат. Господин Недев, вие бяхте ли изненадан от данните, които излезнаха за ръста на икономиката за второто тримесечие, които всички чакахме дълго време и се оказа, че са сравнително по-благоприятни от това, което се очакваше? Чак изненадан, може би не. Разбира се, март месец очакванията ни като цяло бяха супер ниски и когато отиваш да гледаш филм и някой ти е разказал, че той е много некачествен, не става, не е хубав и после се изненадваш приятно обикновено. Това нещо такова преживяхме и ние. Дявола не беше толкова черен. Не се отложиха чак толкова сделки, толкова проекти. Някакви неща продължиха да се случват. Даже нови се появиха на база новите обстоятелства и епидемиологични. И още всичко, което се отрази върху този начин на ново поведение на бизнесите. Всичко, голяма част минахме онлайн. Всякакви дори невъобразими доскоро неща. А вие конкретно, като сте M&A директор, виждате ли възможности за сливания и придобивания в настоящата ситуация? Може би от всяка криза, нали, казват клишето, могат да се извлекат ползи? Да, може би е така. Може би за богатите хора е наистина така. И някак си това клише напоследък аз така си го превеждам, че ако имаш достатъчно от всичко, тогава лесно можеш да извлечеш ползи от всякаква ситуация. Ако не е точно така, може би риска е по-голям от възможността, която ти се предлага. Специално за това, което ме питате за придобивания, сливания, със сигурност предполагам, че могат да излязат някакви смислени възможности, но не мога да предположа, че те ще са по-добри, отколкото в една нормална среда. Може сега да има повече закъсали компании за това. Ето да си купиш закъсала компания, не знам дали е най-големия бонус, който може да се случи. Господин Павлов, вие как виждате картината към днешна дата? Мисля, че ситуацията е различна. Днес знаем повече както за това как действа самия вирус. Знаем по-добре как да го лекуваме. Индикатор за това е намаляващите хоспитализации като дял от общо на броя на заразените. Така че това е добре. Също така знаем повече за това как отделните мерки за социална изолация влияят на икономиката. Т.е. правителствата знаят повече за цената на тези мерки.
първоначалният отговор е ясен. Той беше с пълна блокада в развитите икономики. Спада беше от порядъка на 12-13%. Отговора също беше ясен. Сега сме в по-добра позиция. Знаеме повече за вируса. Правителствата могат да отговорят по-адекватно и предполагам, че отговорът им ще бъде предприемането на прецизно фокусирани мерки, вместо да се стигне отново до пълна блокада, която очевидно има цена за икономиката, която никой не иска да плаща отново. Аз само тук искам да добавя нещо обаче от нашата микроикономическа камбанария пък, че март месец нито аз, нито някой от управленския екип в нашата компания изглеждаше чак толкова стреснат, колкото е сега, по отношение на това какво следва. Някак си дойде изневиделица тая криза, от днес за утре случиха се неща, ние направихме планове, свихме разходи, оказа се, че сме ги свили повече от необходимото. Това даде и своя положителен резултат в последствие. Разбира се, се оказахме с едни пари в повече за развитие и така. Но сега вече, след като се поукопитихме и по-трезво мислим, изглежда, че ако се повтори това нещо и нещата даже се задълбочат, тук вече сме явно оплашени какво точно ще трябва да се предприеме, за да се оцеляе добре и нормално. Имате предвид ширещия се коронавирус и увеличаването, рязкото увеличаване броя на новозаразените и в България, и в други държави в Европа, в Чехия, поблизо 10 000 нови случая на ден имат в момента. Там е най-зле ситуацията. От тая ли гледна точка казвате, че сте по-притеснени? Имам предвид икономическите му реперкусии. Да. Тоест това до какво ще доведе като затваряне на бизнеси, спиране на проекти. До сега ни беше малко, я какво ни се случи, да, и него ще го преживеем, ние сме, нали, юнаци, вървим напред. Идва един момент, в който разбираш, че това, ако продължи малко по-дълго време, само на юнашка сила няма да се получат нещата. Нали? Ще трябват някакви много по-сериозни и най-вече макроикономически, вероятно, мерки. Аз тук да, също да се намеся точно по тази изключително важна тема. Основният риск е какво ще стане, ако се повтори вълната на случаи на заразяване с вируса. Но тук искам да продължа по една тема, която господин Павлов загатна, а именно, че знаем малко по-добре какво да правим с този вирус. Най-вероятно, дори при сериозно избухване на случаи, първо, епидемиологичната наука все повече, все по-силно се опитва да повтаря на нас, лаиците, в тази тема, че нещото наречено брой случаи, може би далеч не е най-важното, което трябва да се гледа. И неща като хоспитализации, хора в интензивни отделения и смъртни случаи е по-важно да се гледат, отколкото броя случаи с вирус сред населението. Така че избухването на брой случаи по света не непременно означава, слава Богу, че ще има затваряне, както имаше при голямата неизвестност през март месец. Тоест ще се реагира на това, но ще се реагира по много по-прицелени неща, начини и политики, които прицелват не просто цялото население, както беше през март, а тези групи, които са най-застрашени, чисто човешки, от този вирус, а именно по-възрастните хора и хората с определени здравни състояния, които правят вируса много по-опасен за тях. Но всички останали най-вероятно няма да се пристъпи към пълно затваряне, защото сред тях наистина този вирус не изглежда по-опасен от най-обикновен грип. Добре, от гледна точка на мерките, които бяха предприемани до сега, какво бихте казали от перспективата на няколко месеца, които минаха вече? Нека аз да започна тук. Според мен правителството малко се забави с мерките. Анонсираните мерки бяха окей, като процент от БВП, те са горе-долу близко до това, което анонсираха като мерки останалите страни от Централна и Източна Европа и страни, които са с нашите икономически възможности, макар че възможностите на нашия бюджет, се съгласят всички, надявам се, са по-големи от на повечето страни. Това, което се оказа проблем, е, че тези мерки бяха разгърнати твърде бавно и към средата на септември мерките, които са действително съществени на практика за фискална подкрепа, и то директна фискална подкрепа, са за по-малко от 2% от БВП. Другите страни се справят доста по-добре.
Това е проблем за това, защото имаме криза, която протича много бързо. Имам предвид, че спада между най-високата точка на икономиката преди коронавируса и най-ниската точка е 10% пункта и се материализира за 1-3 месече. При предишната криза спада беше с натрупване 6,6% пункта и бяха необходими 4-3 месече, за да се случи. Тоест сега имаме рязък, много сериозен спад в икономиката и съответно беше важно правителството да реагира бързо и да започне да компенсира в по-голяма степен загубата на доход в реалната икономика, както на домакинства, така и на фирми. Сега една от причините за това е, че в България по дизайн автоматичните стабилизатори, според мен, са замислени да са твърде малки. Затова икономиката при рязък спад, ако не бъдат предприети незабавно допълнителни мерки, има опасност да се окаже, че този спад ще се окаже по-дълготраен и, и по-болезнен. Ами, вие казвате, че мерките като дял от БВП са съпоставими с тези на околни и подобни на нас държави, но една от основните критики към правителството беше, че всъщност се действа много бавно и че твърде малка част от тези програми на стойност милиарди левове, твърде малка част от тях реално е стигнала до нуждаещите се и до бизнеса. Какво е вашето усещане? Ами точно това се случва. Значи имаме анонсирани мерки за 5% от БВП горе-долу за тази година. Само 2% от тях са реализирани на практика. 2%? 2% от БВП. Това са някъде около 40% от анонсираните средства. И това е към средата на септември. Други страни се справят по-добре на този фронт. Така че да, има изоставяне. Другия въпрос е какви са причините за това изоставяне. И какви са? Административен капацитет или нещо друго? Според мен, пак ще започна от там. Българското правителство трябваше да си дава сметка, че това е бързо протичаща и много дълбока криза, с много дълбок първоначален спад. И трябваше да действа по-амбициозно още от самото начало. То също така трябваше да си дава сметка, че автоматичните стабилизатори в тази страна са малки и следователно, ако не предприеме нещо и то не е достатъчно амбициозно и решително, спадаше значително и спадаше остане във вътрешното търсене, защото сега външното търсене почва да се възстановява заради това, което се случва в Китай. Но вътрешното търсене в България остава на много ниски нива, особено ако видите някои индикатори като продажбите на дребно, които за мен са така много силен знак, че сектора на домакинствата е поел значителна част от удара и че там възстановяването може да се окаже проблематично. Освен това, трябва да се подчертая, че за пореден път, което най-вероятно може да се открият разлики с тези страни, с които е подходящо да се сравняваме, е в потенциалната ефективност на предприетите мерки. Значи не става само въпрос за количеството, като процент от БВП, а за качеството. Не мисля, че в България капацитета, нали, понеже въпросът ви беше за капацитета, в управляващото мнозинство в момента, беше достатъчно добър, за да се прецени по един убедителен начин, поне аз оставам неубеден, че това наистина бяха най-ефективните мерки с тези пари, които бяха и то ресурс, който беше заделен за целта. Значи всички сме говорили, мерките 60, 40, 80, 20, добавки към пенсии и така нататък. Въпросът е това ли беше най-ефективното изразходване на тези средства или може би съществуваха други прицелени друго яче мерки, пак за същите средства, които може би повече щяха да помогнат на производителния сектор, който беше най-удареният. Тази криза удари не търсенето, а предлагането, да поеме удара по-добре и да се възстанови по-бързо. Това остава неясно. Замислих се как президентът Тръмп се подписа лично на чековете, които разпращаше на различни хора за по $1000. Да. Еми, въпросът е какъв е ефектът от тези мерки? Те иначе са много така, от гледна точка новинарска, много ефектни. Ама въпросът е каква е ползата от другата страна. Дали не е имало... И от предизборна гледна точка също. Там предизборно се оказа много сложен въпрос. Аз си позволя да кажа нещо, да допълна нещо за правителството и нека да си даваме сметка, че тази криза засяга сектори на икономиката, в които недекларирането на доходи и изобщо сивата икономика, неформалната икономика е най-голяма. А България в страните от Европейския съюз е страна с доста голям сив сектор. Това прави за правителството нещата доста трудни.
Защото как да компенсираш спад на доходи в сектори, в които не знаеш какво е реалното ниво на доходите? И ти си в деликатна ситуация, защото ако започнеш да компенсираш в по-голяма степен спада на доходите в туризма и в ресторантьорство, може да предизвикаш ревност от останалата част от обществото. Това чак да кажа. Така че на правителството не му е лесно. Аз бих попитала защо изобщо, ако някой не е плащал нищо в бюджета, не е внасил. Защо изобщо бяха взети мерки по отношение? Не, защо изобщо трябва да се компенсира, примерно, индустрия или сектор, който не е внесъл 2 лева осигуровки или данъци, или каквото и да било. Говоря съвсем на принципно ниво. Нали? Сигурно има конкретики, които биха ме оборили в много посоки, но за тази ревност, която и вие споменахте, просто го допълвам. Нали, че наистина има е тая ревност. Ето, ние сме от сектор, който плаща най-високите осигуровки, данъци и така насетне. И изведнъж може би се оказва, че ние поемаме косвено най-големия удар от такава криза, в която или паркепита, или конкретно за някакви първоначално ударени индустрии се влагат средства за тяхното, и то не е оздравяване дори, а просто изкарване на деня, на седмицата, на месеца. Това ни докарва до една изключително важна тема, а именно, че правилата в България не важат еднакво за всички, поради което съществуват тези огромни сиви сектори. Господин Ганев, запомнете мисълта, правилата в България не важат еднакво за всички. Налага се да ви прекъсна за кратка рекламна пауза, след това продължаваме. ...2020 е различна. Такава е и годишната конференция на Bloomberg TV България. Втората тема на 22 октомври е посветена на биотехнологиите и как пандемията даде стимул за развитието им. Регистрирайте се безплатно на tnbt.bloombergtv.bg и следете в сайтовете и Facebook страниците на водещите канали на Investor Media Group. Годишната конференция на Bloomberg TV България продължава 22 октомври, 14.30. Генерален партньор Real Finance Asset Management. Обективно погледнато, ние сме една медийна група. От субективна гледна точка обаче, медиите са хора. Хора, за които истината е мисия и които никога не казват, че са професионалисти, защото просто са. Investor Media Group. Това, което търсите вие, е това, което предлагаме ние. Обективната истина през субективната гледна точка на професионалистите. Това сме вие. Пазари. Борба за надмощие. Върхове и сривове. Горещи точки. Нашата страст е да представяме икономиката безпристрастно. Инвестор БГ. Всеки факт е актив. Начинът, по който виждаш в цифрите и идеи, по който реализираш мечтите си в проекти, по който се развиваш заедно с технологиите. Това е твоят начин да си ефективно информиран. Начинът на бизнеса. Начинът на Bloomberg TV България. Вече още по-детайлно представен в обновения сайт bloombergtv.bg. 28 years, we have developed numerous solutions for almost every industry vertical. From big data and enterprise cloud platforms to artificial intelligence and cybersecurity applications. Such in-depth technical and business knowledge help us to create and implement many innovative financial software products. For instance, we have created end-to-end open banking solution that gives a market leverage to the banks in competition with others and opportunities to create a cooperation with the whole new range of players, from fintech startups to technology companies. We are a technology consulting company. We work with our clients to understand their strategy and remove the obstacles to implement this strategy. Collaboration and intimacy creates trust. And from trust, we derive value.
our consultants are senior technologists delivering high value to our customers. They are versatile and can operate at technology advisory level, but they will be active contributors to the implementation till go live. Продължаваме разговора в студиото с моите гости Георги Ганев, икономист и програмен директор по икономически въпроси, Център за либерални стратегии, Йордан Недев, директор инвестиции и M&A, член на съвета на директорите на Сирма Груп Холдинг. Тук е и Кристофор Павлов, главният икономист на Unicredit Булбанк. Точно преди рекламната пауза прекъснах Георги Ганев на средата на мисълта му. Той казваше, че правилата в България не важат еднакво за всички. Какво имахте предвид, господин Ганев? Имах предвид, че това, което се нарича и познато вече като върховенство на закона в България, не е факт. Има хора, за които правилата са някакси по-гъвкави, могат повече да се разтягат, докато за другите са много стриктни и стегнати, поради което съществуват тези сиви сектори или области в българската стопанска активност, където съвсем очевидно плащането на данъци, осигуровки и така нататък е много по малко, отколкото би трябвало да бъде по закон. И виждате как, когато това е действителността в България, има неравно третиране, неравенство пред закона, тези, които се възползват от това неравенство през добрите времена, за да не си плащат данъците да са по-добре, се оказва, че и по време на криза успяват да понеже са по-грамогласни, а може би имат и по-добри връзки, да получат и голяма част от помощта, която държавата оказва на бизнеса в този момент. И останалите бизнеси се чувстват поставени в несправедливо положение. И това усещане за несправедливост е едно от нещата, които най-много пречи на по-бързото възстановяване. Защото има много психика в всички тези процеси. И когато един човек усеща, че се развива в несправедлива от негова гледна точка среда, той да третира своите планове по друг начин. Добре, каква криза очаквате? Нагнетява се едно напрежение, че през януари, през февруари ще бъде страшно положението. Как си го представяте вие? По какви сценарии работите в Булбанк, например, или в Сирма? Когато една такава конструкция се прави, основата е кога ще свърши корона кризата. Нали, трябва да имате отговор на този въпрос, когато правите някакъв средносрочен план за следващите 3-4 години. Ние работим с допускането, че към края на следващата година вероятно ще имаме или успешно лечение на болестта. Той вече и в момента го има, но е много скъпо, но тогава ще има успешно лечение, което е достатъчно евтино. Или пък ще имаме ваксина, която ще сложи край на разпространението на заразата. Така че върху тази основа ние сме разработили плановете. Вашия сценарий е хипотеза, че корона кризата ще приключи края на следващата 2021 година. Да, това е основно допускане в нашия сценарий за економиката. Господин Недев, вие? Ние толкова далекобойни уръдия нямаме в момента. Това, което можем да контролираме на първо място, са нашите разходи, очевидно. И то не 100%, както на всички ни е ясно. Има голяма част фиксирани разходи. По отношение на приходната част, там можем да се опитаме да направим някакви изводи от това, което се случва тази година. Но, както казах още в началото, тази година някак си ни мина като на кино. Нещо, което ушким се случи, ама не боля много. Предположенията ни при повтаряне на медицинския проблем е, че вече рецесия реално ще си има. Намаляване на приходи, на доходи, на харчове, съответно на проекти, които нас ни вълнуват. И докъде може да стигне това нещо, още нямаме ясна изградена така визия в главата си. И пак сигурно ще започнем от разходната част, да видим докъде колко
може да бъде намалена, за да така относително безболезнено, за да може някаква достатъчно голям драстичен спад в приходите да бъде поет поне за известно време и разбира се да разчитаме на натрупаните до момента ресурси, каквото очевидно и правителството се надявам да прави. Нали? Ето един такъв въпрос. Как според вас трябва да изглежда бюджета за 2021 година? Доколкото един бюджет би могъл да бъде ефективен инструмент за справяне с кризи? Тук може би аз да започна. В тази ситуация, където има много неизвестни, аз към неизвестно, основното неизвестно какво ще се случва с медицинския проблем на преследващата година и какво ще се случва с политиките, които адресират този проблем, защото дори наистина към края на догодина самото заболяване да бъде вече преодолимо от гледна точка на лекуване и или вакциниране. Въпросът е политиките, които ще адресират евентуалната втора вълна, така наречена, също стои. И казах, че там най-вероятно се върви към малко по-фокусирани, прицелени политики, които не затварят всичко, а адресират само истински заплашените сегменти от населението. Но това ще се отрази, както и господин Ненев току-що каза, на плановете на бизнесите по много по-сериозен начин. В определен смисъл това, което изпитаха тази година, е удар, който дори май не боля чак толкова, но определено в един момент имаше спиране, след което обаче пак потегляне, което е различно от рецесия. Рецесионният процес е фрапантно, дълбинно преразглеждане на планове, стратегии, финансови позиции и така нататък. Другата опасност за до година, която трябва да се отбележи, дай Боже да, тук да съм свръхстрахлив, е, че постепенно се натрупват напрежения най-вероятно в сектора на господин Павлов, именно банковия, финансовия сектор, където затрудненията в така наречения реален бизнес със сигурност бяха усетени от банките, на които се наложи да преразглеждат отпуснати кредити, да облекчават условия, което в един момент ще им се отрази на приходите, да разсрочват и така нататък. В един момент, особено там, където са по-слаби тези финансови банкови сектори от към резерви и възможности дълго да понесат подобно положение на нещата, може да се стигне до банкова криза и бюджета трябва да предвиди и тази опасност. Дай Боже, тя да не се случи, но бюджета е длъжен да е черноглед. И съответно трябва да се сложат от една страна мерки, които да адресират проблема при това, ако може премислено фокусирани мерки, защото, както казах, тая криза удари веригите на предлагане повече, отколкото съвкупното търсене, желанието на хората да купуват. То е стриктно производно на затормозеното производство. Т.е. да се адресира към производственото възстановяване, доколкото е възможно. И второ, харчейки пари за това, разбира се, едновременно с това да остави достатъчно буфери за посрещане на така черен сценарий евентуалности по време на самата година 21-ва. Този смисъл, може би, изтегнете 5 милиарда лева, могат да дойдат много добре за посрещане и на тези два приоритета, но аз там виждам търсен баланс между опит активно да се помага възстановяването на производствения сектор и удържането на един буфер за посрещане на неприятни евентуалности. Господин Павлов, до каква степен е подложен на натиск финансовия сектор? Имаме и твърде ниски лихви от доста време насам. Разговорът тръгва в посока, която няма особен смисъл за мен, защото рисковете пред финансовия сектор не са малки, не са големи в момента. Няма ги предпоставките за криза на ипотечния пазар. Това е което е опасно за банките, защото 40-50% от експозициите на банките са там. Когато става въпрос за криза, която е концентрирана в туризъм, в ресторанти, в хотели, т.е. там са някъде 10-11% от портфелите на банките, рисковете са много по-малко. Сега, тук това се знае добре, но нека да го повторя. Има значителни буфери, както от провизии, които са формирани в добрите години, значителни буфери от капитал. Те бяха подсилени с мерки на Централната банка. Добри причини да смятаме, че банките са научили част от уроците, които трябваше да научат след 2008 и 2009 и имат по-добро управление на риска. Освен това, погледнете сектора на предприемачите в недвижими имоти. Там като че ли нямаме много предприемачи, които са твърде задлъжнели баланси.
Далеч не беше така положението през 2008-2009 година. Погледнете цените на недвижимите имоти. Имаме цени на недвижимите имоти, които изглеждат близко до това ниво, което нивото на доходите в страната предполагат. Така че и от тази посока едва ли може да се очаква някакви сериозни проблеми. Аз искам да се върна отново към предишния въпрос и да кажа, че публичният сектор трябва да инвестира повече. Това е верното решение за икономика, която едно е изправена пред значителна по мащабите си рецесия. Второ, още преди да влезе в рецесия, тази икономика произвеждаше значителни излишъци по текущата сметка, което означава, че частният сектор генерира значителни спестявания, които се изнасят от българската икономика. И тук става въпрос за спестявания наистина в големи пропорции. За да може да се балансира външната сметка, публичният сектор трябва да си удвои почти инвестициите. Това означава от 4% на БВП да станат на 8% на БВП. Така че за нас няма друго решение. Ние трябва да поемем риска да инвестираме повече. Това е много трудно за администрацията. Това е за капитала образуване в публичния сектор. Да, това имам и аз най-вече предвид. Господин Неде, влезте и вие в разговор. Имате ли отношение към начина, по който трябва да бъде харчен този нов дълг от 5 милиарда, който правителството имитира облигации? То ние го засегнахме и по-в началото на разговора. Това, което аз си мисля и гледам, и между другото много и други икономисти споделят мнението, че тези всеобщи помощи, които се раздават на глава от населението така масово, очевидно не водят до добрия резултат. Сега дали по-вярното е и как се постига този фокус, за който всички говорим, нали, на конкретните места, да се появи тази необходима помощ, в каква форма ще е тя, кредитно ли ще, безвъзмездно ли ще, или някакъв друг финансов инструмент. Във всеки случай, аз това, което си мисля, и така ми хрумна един пример, защото и за щатите, и за Тръмп заговорихме, дали там това тотално липса на връзка между реалния сектор и фондовата борса не се появи точно заради тия безплатни пари, които бяха раздадени на всички американци. И изведнъж ти, когато не си и засегнат, и реално нямаш непосредствена нужда от тези 1000-2000 долара, които ти разписа Тръмп, какво правиш? Особено когато имаме финтек индустрията, която е разработила всякакви лесни начини за достъп до фондовите борси безплатно отново, нали? То може би измамно, но в момента е де-факто така. И изведнъж се наляха едни милиарди в фондова търговия и едни цени почнаха да хвърчат нагоре, когато едни приходи падат надолу, и още повече, когато всички институции предвиждат нали, минус 8, минус 10, минус 12, минус 15% на съвкупната икономика спадове. Само една скоба да отворя тук. New York Times по принцип е враждебна медия на Тръмп. Но водещата им новина днес, сега гледах преди да влезна в студиото, че отбрана група, селектирана от старши инвеститори на борсата, са имали предварителна информация колко всъщност големи са опасенията от вируса и избухването в щатите на корона кризата. Това е било на 24 февруари, след което тази отбрана група имала възможност да скъси позициите точно преди голямото падане на цените. Та, само да довърша, от наша гледна точка като компания, която трябва да оперира в тая среда, да произвежда, нали, да плаща заплати и всички останали разходи, това, което нас ни вълнува, разбира се, е дали новите мерки, които очевидно трябва да се предприемат на ниво правителство, държава, държавен бюджет и така насетне, дали те ще бъдат такива, за каквито стана тук дума, а именно да подкрепят там, където е проблема, а не просто да си купиме някакви термини като индулгенции и такива работи се въртяха из пространството. Просто нали, или да засилиме популизма или нещо. Добре, вие можете ли да посочите конкретни такива мерки, в които да бъдат вкарани парите? В интерес на истината, ние като работещо предприятие трябва да кажа, че може би
тази мярка 60 на 40, така известна, не знам дали е най-добрата възможност, сигурно може и по-добре да се структурира, но е възможно да бъде добре работеща. И какви други мерки с кредитиране, с мораториуми върху дългове и така насетне, вероятно за много сектори това може да бъде от помощ. Слава Богу, при нас, нали, това очевидно не е нещо, което е от първа необходимост. Но отлагане на плащания по кредитни експозиции определено е нещо. Не знам дали само с отлагане, сега зависи колко продължи тази криза, може да се наложи нещо по-драстично, като упрощаване на част или поемане от бюджета, или във всеки случай Българската банка за развитие, ако може да си насочи мисълта и ресурсите в посока реалния бизнес български, който произвежда и плаща данъци, а не в някакви други посоки, за които стана дума още от март месец насам, много по-отдавна, разбира се. Но... Така че мерки безброй най-вероятно икономистите могат да измислят, но този фокус много ни притеснява как ще бъде постигнат. Защото очевидно, когато го няма, нещата не са добре, напротив, влошават се. Добре, правим кратка рекламна пауза, след която продължаваме с разговора в студиото с всички участници. Е различна. Такава е и годишната конференция на Bloomberg TV България. Втората тема на 22 октомври е посветена на биотехнологиите и как пандемията даде стимул за развитието им. Регистрирайте се безплатно на tnbt.bloombergtv.bg и следете в сайтовете и Facebook страниците на водещите канали на Investor Media Group. Годишната конференция на Bloomberg TV България продължава 22 октомври, 14.30. Генерален партньор Real Finance Asset Management. Обективно погледнато, ние сме една медийна група. От субективна гледна точка обаче, медиите са хора. Хора, за които истината е мисия и които никога не казват, че са професионалисти, защото просто са. Investor Media Group. Това, което търсите вие, е това, което предлагаме ние. Обективната истина през субективната гледна точка на професионалистите. Това сме вие. Пазари. Борба за надмощие. Върхове и сривове. Горещи точки. Нашата страст е да представяме икономиката безпристрастно. Инвестор БГ. Всеки факт е актив. Начинът, по който виждаш в цифрите идеи, по който реализираш мечтите си в проекти, по който се развиваш заедно с технологиите. Това е твоят начин да си ефективно информиран. Начинът на бизнеса. Начинът на Bloomberg TV България. Вече още по-детайлно представен в обновения сайт bloombergtv.bg. 28 years we have developed numerous solutions for almost every industry vertical. From big data and enterprise cloud platforms to artificial intelligence and cybersecurity applications. Such in-depth technical and business knowledge help us to create and implement many innovative financial software products. For instance, we have created end-to-end open banking solution that gives a market leverage to the banks in competition with others and opportunities to create a cooperation with the whole new range of players, from fintech startups to technology companies. We are a technology consulting company. We work with our clients to understand their strategy and remove the obstacles to implement this strategy. Collaboration and intimacy creates trust. And from trust, we derive value. Our consultants are senior technologists delivering high value to our customers. They are versatile and can operate at technology advisory level, but they will be active contributors to the implementation till go live.
Продължаваме разговора с Георги Ганев от Центъра за либерални стратегии, Йордан Недев от Сирма Груп Холдинг и Кристофор Павлов от Unicredit Булбанк. Говорим за икономиката на България. Тая година през лятото станахме част от Банковия съюз и от така наречения ERM2 механизъм за членство в еврозоната. Как това променя картината в контекста на нещата, които обсъждаме, господа? Аз пак да започна. Основната промяна от гледна точка на кризата и факта, че тая година е различна по един неприятен начин, е, че това членство, тези две членства на България означават по-регламентиран и по-голям достъп до ресурс при някакво кризисно развитие, доколкото и ERM2 и факта, че сме в Банковия съюз, съответно подлежат редица банки на надзор от страна на Франкфурт. Това означава, че при проблемно развитие на ситуацията, дай Боже да няма такова, но има България излъз до ресурс, който доскоро не че съвсем отсъщен, но беше в по-ограничен размер. Трябваше специални споразумения между БНБ и ЕЦБ. Сега това вече е част от рутината, добре позната. По-бързо и по-голям ресурс при нужда. От гледна точка на кризата, това е най-важното съобщение. Разбира се, иначе тези две събития имат макроикономически и много други значения. Те малко потънаха, да, в фона на фона на други новини, това потъна като фокус. Така е, потъна, но остава факта, че ще има значение за бъдещето развитие на България. Коментирайте, моля ви, промените в закона за публичните финанси. Притеснява ли ви това, че можем да започнем да харчим безразборно пари? И да стигнем до големи дефицити? Едва ли тези, които са променяли закона, са имали това предвид да харчиме безразборно? И сега, така като използваме тая дума харчене, тя има негативна конотация. Ама като кажем инвестиция, то общо заето става просто за едно и също. В повечето случаи нещата стават различни. Според мен, вижте, ние нямаме алтернатива в тази ситуация. Ако ние не започнем да инвестираме повече средства в реалната икономика, чрез механизмите и ресурсите, с които разполага публичния сектор, каква е алтернативата? Алтернативата е да оставим икономиката да се свива и да произвеждаме още по-голям издуш на спестяване. Това просто не знам. Аз не мога да го приема. Така че за мен пътя е този. За мен ние трябва да поемем риска да инвестираме повече, да инвестираме с поглед не само върху това да решим един текущ проблем, който имаме в ръцете си, нали, тази криза и последиците от нея и това как по-бързо да се върнем към пълна заетост, но да инвестираме и с поглед към по-далечното бъдеще, така че да създадем онези предпоставки, които са необходими на тази икономика, тя да може да произвежда повече на дълъг план, т.е. потенциалния икономически растеж да се увеличи. Това никак не е лесна задача за икономика като нашата, само ще ви обърна внимание върху следното. Ние последните 5-6 години публичните инвестиции са в капитал са около 4, малко над 4% от БВП. От тук нататък, през следващите 4 години, публичният сектор ще трябва да инвестира порядъка на 8-9% от БВП. Това ще бъде национално финансиране плюс средства от Европейския съюз, за да може да усвоим в прилична степен онези средства, до които имаме достъп по силата на това, че Европа реши, че ще прави фискална политика най-после по различен начин и успя да постигне съгласие за някакъв общ голям план, с който се адресират някакви предизвикателства, пред които тя стои на дълъг план от една страна и непосредствените негативи, проистичащи от тази криза. Така че на нас бързо ни трябва да увеличиме капацитета институционалния на българското държава в тази област. Тоест, ние трябва сме в състояние бързо да подготвим качествени проекти, които ще решат от една страна проблемите с спада на заетостта и икономическата болка, през която минава обществото заради коронавируса. И второ, ще помогнат на тази икономика да се подготви за предизвикателствата на утрешния ден. Тук само да кажа, че единственото, което може би мен на микро ниво ме притеснява от цялата тази нужда от инвестиции, е дали любимата ни политическа класа има капацитета да го осъществи по един дори не добър, ама относително нормален начин. Това абсолютно ми е единствения проблем. Иначе
идеологията за това, че трябва да инвестираме, за да берем плодове, ясно всички ни. Аз лично бих представил алтернативно виждане по тази тема. Разбира се, напълно съм съгласен с факта, че капиталообразуването е ключово важно за дългосрочното развитие на една икономика и за нейната способност да расте и забогатява. Само че аз бих насочил много повече внимание към капиталообразуването от страна частния сектор, отколкото от страна публичния сектор. Далеч не на последно място, именно поради причината, изтъкната от господин Недев, че аз изпитвам огромни съмнения към способността на българската политика да доведе до ефективни публични капиталови инвестиции, особено в дългосрочен план. И бих насочил вниманието към нещо, което господин Павлов спомена в предходния сегмент, а именно факта, че България генерира излишъци по текущата сметка, което означава макроикономически, тези две неща са тъждествено идентични, означава, че български спестители, особено български предприемачи, фирми и така нататък, избират това, което спестяват, това, което генерират като средство, вместо да го инвестират в България, да го изнесат и да го инвестират някъде другаде по света. За мен проблемът е в отговора на въпроса, там ще намерим къде е проблема, в отговора на въпроса защо те решават това вместо да инвестират в България. И според мен, ако тръгнем да анализираме по-задълбочено отговора на този въпрос, ще достигнем до основната идея, че причината е, и ще се върна обратно на това, това, че бизнесите не са убедени в защитеността на техните права, в изпълнението на договорите, в сигурността на собствеността си в България, поради липсата на върховенство на закона. Съответно, бих пипнал там. След което, когато започнем да се чувстват по-уверени в тази бизнес среда, самите бизнеси ще спрат да изнасят 3-4% от брутния вътрешен продукт навън от България всяка година и ще започне да го инвестира тук, което са точно същите тези 3-4%, за които каза и господин Павлов. Това би било, според мен, много по-добрия и дългосрочно по-устойчивия подход. Добре де, чакаме десетки милиарди от Европа да потекат в посока България. Така че, независимо дали... Само да кажа, тук е много важно да отбележа. Да. Само ако има върховенство на закона, иначе няма да потекат. Такова е условието. Да. И това по презумпция означава, че трябва да разчитаме на възможността на българските политици да се справят с привличането на тези пари. Точно. И да инвестираме след това, да инвестираме мъдро, но в какво, според вас? Може би да използваме момента да си оправим някои нереформирани сектори или какво да направим? Мой отговор на този въпрос е, че мъдро в какво да се инвестира знае българския частен сектор. Не аз. Тъкмо това е надеждата, че публичният сектор в тази ситуация, ако започне да инвестира повече средства, то ще създаде необходимите предпоставки и частния сектор да инвестира повече. Тоест ние нямаме монетарна картина, в която ако почне публичният сектор да инвестира, ще изтласка частния и той ще инвестира по-малко. И тъкмо това е надеждата и на архитектите на този план в Европа, че ние ще направим значителни инвестиции в публичния сектор, за да адресираме структурни проблеми, които отдавна са идентифицирани и са ясни. И това ще създаде необходимите предпоставки и частния сектор да започне да инвестира повече. А тук не съм съгласен с господин Ганев, защото ако чакаме да решим проблемите с върховенството на закона, може да се окаже, че чакаме твърде дълго и междувременно кризата ще ни помете няколко пъти и още 1-2 милиона българи ще емигрират от страната и тогава сценария никак не ми харесва. От друга страна обаче, ако няма върховенство на закона... Какво... Те пак ще емигрират. Да, къде харчим, за какво харчим, къде отиват тези пари, как ще ме стимулират мене като частник, примерно, ако съм такъв, нали, да остана тук и тук да си влагам парите. Вижте, създава се впечатление, че ако решим проблемите с върховенството на закона, ще решим всички проблеми. Това е наивно да се мисли. Това е напълно валидна забележка, на която моя вече отработен отговор е следния. Без да решим проблема с върховенството на закона, нито един друг проблем няма да решим. Няма смисъл. Добре, да го започнем. Нямаме време за този разговор. Друг път ще се случи. Не, аз си мисля. Или да тогава да запитаме защо Microsoft не са тук. Нали, въпросите, които се задават така като клишета вече последните дни, какво стана с Volkswagen и така нататък, има ги отговорите и те хората не са слепи. И има причина да не са тук и те причините не са, защото
нямат пари да инвестират или защото не им харесват нашите плажове, гръцките са по-хубави, нали, те са някакви по-фундаментални. Да, да не забравяме, че основа за некапитализирана страна като България, основен източник на капитализация винаги в историята и до сега е било приток на средства отвън, т.е. на чуждестранни спестявания към България. България истински се е капитализирала, настигала само когато е имал големи дефицити по текуща сметка, т.е. чужди спестявания са влизали в България. В момента това не е така. Те не желаят да влизат. Също, категорично излизат. Питам въпрос, защо не желаят да влизат? Ами, може би бъркат. Може би пропускат възможността да направят хубави пари. Да, не, от наша гледна точка да казваме, че другия бърка, дет не ни дава пари. Вижте, това, че са чужденци, не ги прави задължително по-умни от нас. По-умни не, но с много повече пари. Да, които излизат от тук, а не влизат. Ето, получи се. Добре, какво бихте казали за инвестиции в зелена икономика и дигитализация, което сега е като мантра, нали, в Европейския съюз се повтаря? Аз лично бих казал, че няма никакъв проблем да се развият зелените технологии, стига това да не е на сила, т.е. да не се прави по неефективен, по дългосрочен начин, в дългосрочен план начин. Примерно, само да, от това, което чета напоследък в област, която не ми е тясната специалност, май изглежда, че да речем слънчевата енергия не се развива толкова добре, колкото алтернативни на нея възобновяеми източници от сорта на хидро, да речем. В този смисъл пак въпроса опира до способността на публичния сектор, ако той ще взема инвестиционните решения, да ги взима по един стопански, особено дългосрочен план, стопански ефективен начин. Господин Павлов, вие имате ли коментар за зелени инвестиции и дигитализация? Зелени инвестиции и дигитализация, без тях няма да усвоим една голяма част от парите, които Европейския съюз е готов да предостави на страната, защото, нали, когато някой дава пари, това е обикновено обвързано с условия. Условията в този случай са, както спомена господин Ганев, върховенство на закона, едното условие. И да не е насилно. Условие, и друго условие е да се инвестират парите, така че да се подобри... Европа няма проблем с това да е насилно. Да се подобри начина, по който се използва и се произвежда енергия. И разбира се, дигитализация е другата голяма тема. Това е предизвикателство за нас. Трябва да намерим проекти, с които да успеем да усвоим колкото се може повече от тези средства. И не просто да похарчим някакви пари, нали? Това мисля, че... Всъщност най-голямото предизвикателство от гледна точка на тези зелени инвестиции е нашата енергетика. Как усещате нещата вие? Ами там е тежък възел от проблеми. Там има една огромна привързаност към проекта Белене, която за мен не може да бъде обяснена по никакъв начин. И всеки път, когато за този проект заговоря, голямо негодуване се надига в мене. Съответно, само ако нещо няма добър начин за обяснение, значи има много добър начин за обяснение. Вероятно е така. Моите наблюдения отвътре на те, които правят политиките, е точно това. Само не може да се каже, но е съвсем ясно какво обяснение. Да, няма време и тук да се влиза в детайли, но според мен трябва да изоставим Белене и да мислим за други решения. Как да се справим с предизвикателството в този сектор. Белене означава продължаване на зависимостта от Русия. Белене означава продължаване на рисковете от големи корупционни скандали в българския публичен сектор. Белене е с технология, която е съмнителна. Има там допълнителни рискове, свързани с тази площадка, сеизмични. Така че това е един лош проект. България трябва да го изостави и да има куража да тръгне да решава тези въпроси по друг начин. И зелената енергия е една възможност, която трябва да се... Само да кажа, че от гледна точка на България и нейните емисии, защото зелена енергия основно се говори в контекста на емисии на въглероден диоксид, дори преминаването от едно към друго фусилно гориво за България може да означава сериозно намаляване на емисиите, речем от въглища към газ. Към газ, да. В този смисъл не е казано, че непременно трябва да се скочи, да се прескочи някакъв етап, въпреки че ако някой пък в България открие технология, която по-добре работи, няма нищо лошо в това и да се прескочи технологичен етап. Точно така. Още повече България вече остави за себе си проблема с монопола на Русия
като единствен доставчик на, на газ в страната. Там има развитие определено. Там имаме развитие. Значи ние сме излезли от този монопол, който ни съсипваше с високи цени. Значи има възможност да се погледне по този начин. Повече газови централи, те са гъвкави решения, не, не изискват да се вкарат 15 милиарда евро. Въпрос към господин Недев имам. Вие приемате ли това, че COVID-19 и цялата криза ускори дигитализацията в глобален мащаб и какво се случи в България? Е, това са очевидни неща. Приемам го, не приемам, то е факт. Нали? И на повечето хора с деца, децата им учат вече по интернет. Доколкото си говорихме с господин Ганев, вече в висшите учебни заведения масово се практикува това нещо. Доскоро беше почти нечувано. Немислимо дори. Нали? Такива неща се случат. Изключително много хората осъзнаха, че на много, нали, ако средата, в която работиш ти е по-приятна, по-близка, по-семейна, може би си също толкова ефективен, и почнаха да ходят по вили и така нататък, и реално да си вършат работата. Нали, ние това го виждаме в нашия бизнес. Виждаме, че и публични разходи се насочиха в тая посока. Отново, има шанс те да са за добро. Има шанс, разбира се, не съвсем. Администрацията, но... разбрали какви са предизвикателствата? Самия факт, че сега ще купят няколко хиляди лаптопи за ученици и учители? Ами, то от някъде трябва да се започне. Това очевидно, дори да имаш най-добрата интернет свързаност, ако нямаш устройство, на което да я ползваш, става и това безсмислено, така че то е цяла система. Но то не е само хардуерната част. Те са всички системи, примерно конкретно като говорим за образователната, то трябва да имаш някаква система, по която да ангажираш хората срещу тебе, децата, подрастващи там, студенти, който и да било, да има някаква ефективна комуникация, по някакъв начин знанието да тече в правилната посока и то да бъде осмислено и възприето. И това вече са допълнителни технологии, пък, които трябва да се насложат върху тези базисни, да ги наречеме, за да може да този процес да бъде искрено ефективен, но добре, по едно, в крайна сметка заработи тая работа сякаш. По едно заключително изречение от всеки господин Ганев, как да затворим темата? Ами темата аз лично бих я затворил последния начин. Тази година наистина беше различна, доста неприятно. Това, което ни чака, са сериозни рискове по линия на неизвестност какво ще случва с заболяването и неизвестност как ще се развиват публичните политики по отношение на него. И моята препоръка би била да се правят политики, които фокусирано адресират там, където са проблемите, и в краткосрочен, и в дългосрочен план. От една страна, и от друга страна обаче запазват определени буфери при негативно развитие на нещата. Господин Павлов, едно изречение от вас за финал. Публичният сектор трябва да инвестира повече. Това е вярното решение. Според мен е да се остави икономиката сега да се свива и да изнасяме повече спестявания навънка е грешка. Господин Недев, вашето заключение. Ако може всички да намогнем малко повече егото си и наистина да направим нещо, което може да има и малко повече алтруистичен характер, с цел да излезем от това, което не знаем още колко е голямо. Благодаря много и на трима ви за участието и да благодарим на нашите партньори. Генерален партньор Real Finance, основен партньор Сирма и с подкрепата на Alterco Robotics и А1. Очакваме ви следващия четвъртък, 22 октомври, точно в 14.30 часа за следващата тема, която е посветена на биотехнологиите. Гледайте ни на bloomberg.bg. /Live. Начинът, по който виждаш в цифрите идеи, по който реализираш мечтите си в проекти, по който се развиваш заедно с технологиите. Това е твоят начин да си ефективно информиран. Начинът на бизнеса. Начинът на Bloomberg TV България. Вече още по-детайлно представен в обновения сайт bloombergtv.bg.
Обективно погледнато, ние сме една медийна група. От субективна гледна точка обаче, медиите са хора. Хора, за които истината е мисия и които никога не казват, че са професионалисти, защото просто са. Инвестор Медия Груп. Това, което търсите вие, е това, което предлагаме ние. Обективната истина през субективната гледна точка на професионалистите. Това сме вие. Начинът, по който виждаш в цифрите идеи, по който реализираш мечтите си в проекти, по който се развиваш заедно с технологиите. Това е твоят начин да си ефективно информиран. Начинът на бизнеса. Начинът на Bloomberg TV България. Вече още по-детайлно представен в обновения сайт bloombergtv.bg. 2020 е различна. Такава е и годишната конференция на Bloomberg TV България. Втората тема на 22 октомври е посветена на биотехнологиите и как пандемията даде стимул за развитието им. Регистрирайте се безплатно на tnbt.bloombergtv.bg и следете в сайтовете и Facebook страниците на водещите канали на Investor Media Group. Годишната конференция на Bloomberg TV България продължава 22 октомври. 14:30. Генерален партньор Real Finance Asset Management.